Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започват новините на 11 януари понеделник. В началото на емисията вижте и по-важното от Петрич и Сандански. Накратко останете с нас. Нова аудиовизуална експозиция вече е представена в Националният парк музей Самуилова крепост. Петричанин пострада след удар с остър предмет в главата. Бяха връчени плакети и призът Подари надежда на заслужили граждани на община Сандански. Предупреждение на ловното дружество в Петрич след края на ловният сезон на дива свиня. Добра учебна година отчита спортното училище Пейо Яворов Сандански, въпреки онлайн обучението и отложените състезания. Петричанинът Веселин Танев с бронзов медал от държавния личен шампионат по борба. Днес се проведе първата тренировка на ОФК Вихрен Сандански за пролетния полусезон в Югозападната трета лига. Съвременно, с помощта на компютърните технологии, вече е представена нова експозиция в Националният парк-музей Самуилова крепост. Финансирането идва от успешно реализираната програма «Ние обичаме България». От фирмата, която е изготвила новата аудиовизуална концепция за експозицията, заявиха за телевизия Запад, че целта им е да бъде постигната уникалност за всеки един обект, в който работят. Един от най-големите символи на Първото българско царство, Националният парк-музей Самуилова крепост край Петрич, беше включен в кампанията на голяма търговска верига под надслов «Ние обичаме България». Грижата за опазване на културно-историческото наследство насочва целта на кампанията към дългосрочност и социална отговорност. През почивните дни започна работа и специализираната фирма-изпълнител, която вече монтира част от новата експозиция в Самуилова крепост, базирана на най-съвременни компютърни технологии. Амбицията е да се приковава трайно вниманието при посещението на обекта и да се получава максимален обем информация, аудиовизуално посредством холограмни образи. Към този момент вече експозицията е уникална единствена в България, защото тя е направена специално за тука холографски. Защото това е музей, който като място е свещено, много специално за българската история. Като експонати няма експонати, а и днешната публика минава покрай витрините с експонати без да обръща внимание. И моят екип, който е по-скоро творчески екип, не е компютърджийски екип, се занимава точно с това по музеите, да разработваме чрез кино, да представяме историческите експонати, етнографски ритуали, за да бъдат публиката да се впечатли, защото за нас историята е бъдеще, историята е възпитание. И затова чрез кратки анимации и филми, това ни е стила на работа, гледаме да завладеем публиката и сме сигурни, че тук чрез тази нова експозиция определено вече хората ще има какво да видят, ще видят въоръжението през 10 век, точно на това място, което е било, и ще искат пак да дойдат и да доведат и приятели. Господин Михов, много ли време ви отне предварителната концепция за това, какво трябва да се случи? Казахте самият вие, че е уникално. Да, наистина това е много тежко нещо, защото ние разработваме тези неща специфично, индивидуално според музея, според историята, която трябва да разкрием. И тестваме около 6 месеца, защото всичко това са компютри, всичко това е холограми, стъкла, всеки ъгъл е важен тук, всяко едно разместване и неправилно слагане сбърква ефекта. Затова много време минава с тестове, реално по този проект, включително и да убедим фирма Била, която финансира този проект, и община Петрич, която застана зад гърба ни, да ги убедим, че това ще е полезно за туризма в региона. Да, това е посоката, това е желанието ни. Ни костваше над година и половина. Реално от една година сме разработили дизайна на витрините и софтуера го работим и тестваме вече над 6 месеца. Постоянно работеха при нас в офисите в Габро. Всичко работеше с дни. Всеки датчик се е експериментирал да включва и изключва, защото така сме ги направили нещата, когато няма хора да пестят, ток ни сме габровци. И когато се появи човек, само тогава да заработват. Отделно хубавото на тази експозиция е, че тя винаги може да е променена, защото това е компютърна експозиция
и те ефекти са на компютъри, така че буквално за един ден може да бъде променена цялата експозиция, стига да има нов материал и нови идеи. В експозиционната зала на Националният парк музей Самуилова крепост вече има монтиран огромен екран, на който се излъчват аудиовизуални материали чрез проектор с задна проекция. Разположени са малки холови трини, които представят военни облекла и оръжия, характерни за армиите от времето на българския цар Самуил. Предстои втори етап от реализацията на проекта «Ние обичаме България», който подготвя още новости за Националният парк музей Самуилова крепост, който е един от 100 национални туристически обекта. Петричанин пострада през почивните дни, след като беше ударен с остър предмет в главата, информират от пресцентъра на областна дирекция на МВР. Сигналът в районното управление е получен около 2 часа и 30 минути в нощта на събота срещу неделя от спешен център в Петрич. Медиците са обяснили на униформените, че при тях е постъпило лице с контузно порезна рана в областта на главата. Пристигналите на място полицейски служители са установили, че пострадалият е 32-годишен петричанин, а след извършени незабавни оперативно-издирвателни мероприятия е установен и задържан 39-годишен мъж от Петрич, който е нанесъл на потърпевшият удар с остър предмет в областта на главата. По случая вече е образувано досъдебно производство, работата продължава, информират от пресцентъра на областна дирекция на МВР. На официална церемония бяха връчени плакети и призът «Подари надежда» на граждани на община Сандански, които през изминалата година са помагали безвъзмездно. Сред номинираните бяха лекари, медицински работници, собственици на ресторанти, както и активни санданчани, които също са оказвали съдействие безвъзмездно на нуждаещи се хора. Повече разказва Майя Алексова. Сандански награди добротворците за 2020 година. Това се случи на церемонията по връчването на приза «Подари надежда». Инициативата датира още от 2014 година, но е проведена само веднъж, а през изминалата година тя успешно беше подновена. Макар и съвсем в тесен кръг, ви благодарим, че сте тук. Заедно да отдадем заслужено признание за доброто дело, сторено от вас. Признание, което сме убедени, че не търсите и най-вероятно не очаквате. Признание за отделеното ви време, за всяка минута на внимание или пък лишение. И уважение към смелостта ви, с която приемате неправдите в живота и се борите с тях. Плакетите бяха връчени лично от журито на инициативата, а сред тях бяха общинските съветници Владимир Бабанов, Ивелин Терзийски, Георги Батев и Зорица Органджиева, а също така и заместник кмета социални и хуманитарни дейности Павлина Караджова. Сред отличените добротворци на община Сандански се наредиха медицинските работници от детските градини, включили се активно в борбата с COVID-19 по време на втората вълна на заразата. Сдружението на хотелиерите, ресторантьорите и туроператорите, които осигуриха топла храна за лекарите на първа линия, екипите на пожарна безопасност и районно управление град Сандански. Индивидуално бяха отвличени Марина Димитрова и Янка Василева, които са били организатори на събитията «Обединили град Сандански» с цел да помогнат на малката Никол. Анна Мария Насковска, която по време на пандемията е изработвала маски за хората на първа линия и ги е подарявала безвъзмездно. Сред отличените още са и Пенка Йотова, Любка Митова, Мира и Евгени Георгиеви и други. Призът «Подари надежда» отиде при най-заслужилите хора, дарили и продължаващи да даряват надежда – екипът на многопрофилна болница за активно лечение Югозападна болница. Призът получи управителя на болницата доктор Илия Тонев. Трогнат съм от уважението и почитта, което получава болницата, мое лице, от дейността, която успяхме да извършим през 2020 година. Щастлив съм, че успяхме да запазим жив и персонала на болницата и не дадохме свидни жертви. Буквално казвам, борбата с една от най-тежките болести, която аз като лекар с дългогодишна практика съм срещал в живота си. Благодарен съм и за това, че имаше особено внимание от страна и на ръководствата на общините Сандански, Петрич, по-малко Струмяни и Кресна, за да успеем да съхраним колкото е възможно повече човешки животи и да
да създадем такива условия за работа на персонала, че и той самият да не пострада от тази тежка и жестока болест. Дано 2021 година не ни среща с такива големи предизвикателства, дано да е по-ведра и щастлива за всички вас, за нас и за персонала на болната. В края на събитието кметът на община Сандански Атанас Стоянов обяви, че е изработен и специален пакет за всички граждани на община Сандански, които в трудни моменти се обединяват и показват, че доброто все още съществува. Към бракониерите от ловните дружинки няма да има никакви компромиси. Това предупредиха официално от ръководството на Петричкото ловно дружество ден след приключването на ловния сезон на дива свиня. Ловците сега могат да ловуват единствено на прелетен и водоплаващ дивеч. Няма да бъдат издавани индивидуални разрешителни за отстрелването на хищници, каза още пред телевизия Запад Георги Клентов, секретар на ловното дружество в Петрич. До края на ловния сезон за едър дивеч вчера ловците от дружеството в община Петрич са отстреляли до 89 диви свине. Има само една положителна проба за трихинелоза. Месото е предадено на екарисаж според инструкциите на ветеринарните власти. Няма случай на африканска чума по дивата свиня. Ловците в Петричко са отстреляли също 20 вълка, 52 лисици, 34 белки, 12 чакала. Чакалите бележат ръст на голямо възпроизводство тази година и се настаняват в ловностопанските полета на територията на общината, посочиха от ловното дружество. Секретарят Георги Клентов допълни, че няма инциденти в хода на ловния сезон. Извършвани са проверки, ловците са спазвали всички първоначални инструкции за безопасност. Сега молбата ми е към ръководството на дружините сега да стъпат здраво към охраната и под така създаване условия за хранителната база на дивеча. Защото като във всяка една гилдия, между нас ловците има хора, които мислят, че това е средство за препитание и едва ли не деца, някои идват още, няма ли да се удължи, а са склонни да създават проблеми в самите дружинки, като отиват незаконно да ловуват. Трябва да знаят, че така с служителите от държавните лесничейства, с подвижната горска стража и с органите на полицията ще предприемем мерки. Ако един хванем да го накажем така как трябва, другите сметам, че си помислят дали да правят зулуми, но има така в определени дружинки, определени групички, така се сформират, които за жалост са се подиграват с труда на всички ловци от дружинката. Едва ли не, това е средство за препитание. Господин Клентов, все още е зимен сезон. Ще имат ли право ловците да отстрелват хищници, индивидуално или групово? Значи, в момента ловния сезон продължава с лова на водоплаващи прелетен дивеч, главно на патица, което искам да отбележа, че се ловува и в сряда на патица. Да, освен събота и неделя. Обаче някои така ловци уж не разбрали. Они много добре знаят, че не трябва да ходят по гривици на бекас и отиват в ловните полета по съвсем други причини. Не, че толкова им е за... Трябва да подчертаем, че самия прелетен и водоплаващ дивеч на него се ловува с обучени кучета за тази цел. Не е тръгнал с гончета да гони гривици, просто някак си стои така парадоксално, да, несериозно. Значи ловният сезон продължава, той реално приключва в февруари месец с последно, което се ловува, това е горския бекас. Гривика свърша втората с неделя на февруари месец. Демек на 14 февруари и до 28 продължава бекаса. Сега много така от ловците напират да търсят бележки за индивидуален лов на хищници. А те има някои не са виждали лисица още, но това е предлог да може да се движи с пушката всеки ден по ловните полета, когато му е изгодно и да се групират да вършат щуроти.
Така ние даваме на някои ловци бележки за индивидуален лов, но сме сигурни, че тези ловци няма да ни подведат и просто пък и ни съдействат, ако има така да се забележат хора, които, ловци, които щъкат по ловните полета. И сега вече тази година няма за сега снеговалежи. Дали сме инструкции по места, където има така стопани, които отглеждат животни, ако бъдат нападнати от вълци, съгласувано да с председателите на дружинки, с Държавното лесничейство, ловното сдружение и да се проведе акция, ако може да бъдат отстреляни някои от хищниците. Но индивидуален лов на хищници няма да предвиждаме да даваме на ловците разрешителни. Георги Клонтов призова ловците да имат предвид, че ако някой бъде хванат да бракониерства, ще понесе цялата тежест на последствията от това деяние. Оправдания няма да се приемат, категорични са от ръководството на дружеството. Наблюденията са, че през последните 1-2 години са унищожени много майки диви свине и това е една от причините за недостига на този едър дивеч в планина Беласица. Втората е свързана с това, че няма мигриране на дивата свиня от Гърция към България поради меката зима и изобилието на храна в полетата на южната ни съседка. 700 ловци са подновили членският си внос от общо 1230 членове на Петричкото ловно дружество. Добра учебна година за спортно училище Пейо Яворов, град Сандански, въпреки онлайн обучението и отложените няколко състезания. 44 са общо спечелените медали от учениците, които тренират активно в борба, плуване и футбол. Всичко това е едно огромно признание за работата на техните учители, които продължават също да развиват и усъвършенстват уменията си. Общо 44 медала от държавни първенства са завоювали учениците от спортното училище Пейо Яворов в град Сандански. 15 златни, 10 сребърни и 19 бронзови медала. Това е 2020 година в постижение според директора на училището Николай Марков. Пред нашата камера той коментира и това как се обучават спортисти в онлайн среда, а също така разказа и за поредните квалификации на учителите по спортна подготовка. Квалификацията е един непрекъснат процес при усъвършенстване на педагогическите специалисти и мисля, че с всеки един ден нашето училище показва, че специалистите, полагайки неимоверно много усилия да покажат своите възможности и да предадат своите така умения и знания на своите ученици, непрекъснато се усъвършенстват и това довежда до немалките резултати, които сме постигнали и през тази учебна година. Някои от вашите ученици всъщност все още продължават да са в онлайн обучение. Как се справяте предвид това, че спорта при вас е най-силно заложен и физическия контакт, физическата активност е много трудно да бъде провеждана чрез компютъри, чрез дистанционно обучение? Да, безспорен е факт, че спортиста се гради на терена или в басейна или на пистата, не вкъщи. Продължаваме да бъдем обучени от разстояние в електронна среда. Даде се възможност от новата календарна година, така във връзка с заповед на министър на здравеопазването, спортните клубове и създатели реципрочно картокирани към спортните клубове да провеждат спортната си тренировка и на открито, и по спортните клубове, което така е един добър повод те да покажат истинските си възможности, за да могат подобрят своите качества. В календара за 2021 година вече има ли заложени състезания, в които вашите ученици ще се включат? Да, има заложени. Те са от спортните федерации към Министерството на спорта. Годишно се спускат тези състезания и да се надяваме, че епидемиологичната обстановка ще позволи тяхното провеждане. Сигурен съм, че ще затвърдиме спечелените медали, дори да не кажа и да ги удвоиме. Вярвам в треньорите, вярвам в техните възпитаници и техните спортисти. Труден е процесът на изграждане на всеки един спортист, минава през много лишения, много работа и много труд, но пък за сметка победата е много сладка след това. Заместник-директорът по спорта Александър Илков добави, че такъв тип квалификации са изключително важни за доусъвършенстването на учителите и надграждането на техните вече доказани умения и подходи към учениците. Учителите по спортна подготовка, те така се водят в Министерството на образованието, така са назначени, но това са нашите треньори. Квалификацията беше за взаимоотношението родител-ученик
учител, но винаги след такава квалификация ние продължаваме, като обърнем и към спорта, треньор, учител, ученик. Знаете и, че спортисти са малко по-активни, малко по-живи деца и точно на тази тематика беше обърнато внимание. Да допълня... Кои бяха учителите, които получиха квалификацията? Това са представителите на плуването Бождар Граматиков и Антон Спиров. Те не са всички на снимката, защото имаха тренировка, нали? Така, тези, които взеха и останалите грамотите, Кирил Тилев, джудо, Костадин Чепантов, карате, Кирил Янко Ханджийски, представителите на борбата и тримата треньори от футболен клуб Вихрен, Владимир Каракичев, Стойко Найденов и Пантелей Маникатов. 2021 година предстои да бъде наситена от към спортни прояви и състезания за спортното училище, стига пандемията да го позволи. Годината започва с участието на ученици в Държавно лично отборно първенство по борба 7 и 8 клас. Също така съвсем скоро ще бъдат обявени и отличените за 2020 година в ежегодната класация «Спортист на годината». Петричанинът Веселин Георгиев Танев с бронзов медал от Държавният личен шампионат по борба. Веселин успя да защити отличието при тежките 125 кг. Още двама състезатели на клубът по борба Беласица Петрич, а именно Апостол и Стоян Данишев, дебютираха при мъжете и се класираха съответно на 5-то и 8-мо място. Силно присъствие на петричани на първият за годината държавен личен шампионат по борба. Веселин Георгиев Танев защити бронз и се качи на почетната стълба на най-добрите в шампионата. Веселин спечели медал в категория 125 кг. От ръководството на неговият спортен клуб Беласица Петрич изразиха съжаление за мал шанс на Веселин, който е имал всички предпоставки да защити златото. Равносметката е такава, че с блестящ летящ старт в началото на годината тръгнахме много успешно и който тук трябваше да има злато, обаче 10 секунди му направих една голяма шега на Веселин Георгиев Танев и не му позволи късмета, съдбата не му. Иначе той си беше потенциален финалист за първо и второ место и там вече нямаше да има никакви проблеми. Обаче една малка шега от 2 на 1, среща се на 5 на 2 и така се дойде ред за трето и петто. Там вече проблеми нямахме никакви. Ние за трето място почти сме си абонирани. Но за бъдещ летния шампионат с малко повече подготовка, аз го виждам и като шампион, най-лошо второ место. Но третото место в началото на годината сме прекалено доволни. Нямаме думи за неговото представяне. Блестящ старт. Каква беше изявата на двамата близнаци, Апостол и Стоян Данишев? Еми, тук с голяма усмивка, отворено сърце, казвам, че Апостол Чу направи много срачна борба, едно подпиране на ръката, контузи си момчето, и просто аз не го познах за трето и петто место, защото имаше възможност да го оставях сакат за цял живот и затова за трето и петто не го познах и остана петти, който дебют току-що навърши 18 години при мъжете, е блестящ старт. Сме много благодарен. Президента Иван Сотиров е много доволен, дъщеря му, цялото семейство. Просто на дебют инче го виждах в пълен медалист на Апостол. Людмил Кантиларов е бил треньор по борба на Евелина Николова в продължение на една година. Златното момиче на Петрич и България в женската борба и този път беше неповторима и безапелационна на тепиха. Еми, за Евелина, какво да ти кажа? За мен е голямо щастие, откривател, треньор, всичко. Тя просто за втори път надви европейската световна шампионка Биляна Дудова и залата просто го аплодираше, въпреки че нямаше публика, но самите състезатели направиха признание. А състезатели са повече от публиката, защото те повече, нали, не пренебрегваме публиката, но състезателите виждат качество на Евелина. Евелина, ако така се бори, аз го виждам, може би шампионка на Олимпиадата. Успех в предстоящите участия и първенства пожелаваме на всички състезатели от клуб по борба Беласица Петрич. Днес се проведе първата тренировка на общинският футболен клуб Вихрен Сандански за пролетният полусезон в Югозападната трета лига. Санданчани в момента са на четвърто място в класирането на 2 точки след водачите Марек Дупница и Беласица Петрич. Повече в следващият репортаж.
Общински футболен клуб Вихрен Сандански започна подготовка за пролетния полусезон на Югозападната трета лига. С ритуално поливане на вода за късмет и успехи, мъжете от клуба стартираха първата си тренировка под напътствията на своя треньор Здравко Лазаров. Пред нашата камера той сподели, че ще се готвят усилено за предстоящите срещи и да излизат като победители от всеки матч. Почваме здрава битка, защото знаете, преди 3-4 отбора сме през две точки. Играем всеки мач за победа. Само искаме сме живи и здрави, имаме добър отбор, да нямаме контузии и мисля, че няма да има проблем. А имате ли вече информация колко контролни срещи ви предстоят и с кои отбори ще бъдат те? Имаме всичко. 6 контроли ще изиграем и на 20 живи и здрави да сме готови и да можем да започнем по най-добрия начин. Аз мисля, че имам добър отбор, който всеки мач ще излизаме за победа. Ако нямаме контузии и някакви по такива проблеми, мисля, че няма да има проблеми, ще наваксаме точките и ще успеем. Имате ли нови попълнения в отбора? Еми, преди нова година, където взехме тия тримата, двамата Макриеви и Митко Багов, и сега очакваме още на две момчета да приказваме, на преговори сме. Ако може да ги вземем, ще ги вземем, ако не. Ако има нещо по-добро от това, което имаме, ще го вземем. Но нямаме така цел. На какви позиции ще играят новите играчи? Еми, ще си играят на техните позиции. Един е централен апато, доказан на бивш национал, просто няма какво го коментирам. Димитър Макриев, всички го знаят. Другия братовчет му е стопер, високо здраво момче, и Митко Благов е флангови футболист. За отбора си Здравко Лазаров пожелава да бъдат най-вече здрави и да нямат контузени играчи, а ние пожелаваме на Вихрен Сандански ползотворни тренировки и успехи на футболния терен. Сега остана да ви запознаем и с прогнозата на синоптиците за това какво време да очакваме над страната през следващите 4 дни. Във вторник, през деня, вятърът ще се ориентира от северо-запад, а дневните температури ще останат почти без дневен ход и ще бъдат колкото тези сутринта. От 1-2 до 9 градуса. Остава облачно с преваляване от дъжд над южните и източните райони. В сряда валежите ще спрат, а облачността ще бъде променлива. Ще духа до умерен, в Дунавската равнина силен северо-западен вятър. Минималните температури ще бъдат от около минус 3 на запад до плюс 5 в източните и южните райони. Дневните ще останат от 2 до 8 градуса. В четвъртък застудяването ще продължи. През нощта и в ранните часове от запад на изток за кратко ще превали сняг, но валежите няма да бъдат значителни. Минималните температури ще бъдат от минус 7 до плюс 1, а дневните от минус 1 до плюс 4 градуса. Ще остане ветровито, с умерен и силен северо-западен вятър. В петък минималните температури ще бъдат от минус 9 до минус 2, а дневните от минус 3 до плюс 3 градуса. Ще духа до умерен северо-западен вятър. Така в събитие видяхме по-важното от 11 януари. Екипът ни ви пожелава спокойна вечер в компанията на телевизия Запад. С още новини от Петрич и Сантански. Ни очаквайте отново утре.